Ау! Патен се отиваме да правим 72 часа риболов. Тръгваме тук първо от България, после в Гърция, море, реки, язовири, всичко 72 часа риболов. Най-много риби за 72 часа. Айде, хора, си правим теста. Беше полудяла, разбираш ли? Майко, колко сме ги оцелили активни. Е, бе, това, защото мяташ го където искаш и когато искаш. Е, що не закоцвате, защото нямам то, Марто, ме пребай, не ми да, ево. Риба ли е? Вътре, вътре. Вътре ли е? Вътре, бе. А сенката заби първата риба, хора. Аз тък му метнах, браво, бе, нинджа. Браво, бе, нинджа. Хубаво ли е? Внимай. На какво ти удари, бе? На Макс Клада. Кой служи, малкия, големи? Големия, големия Макс Клад. Е, браво, бе, сега се хванеш, как се хвана. Е, рибата. Уха! Браво, бе. Не, бе, ти си със маш минуло, бе. Смаш минуло ли е това? Да, не, бе, смаш минуло. Смаш минуло. Чакай, те ще тръгна. Та беше хубава. Майко, колко сме ги оцелили активни. Само я видях как се изстреля брутално тук, как се вижда. Ей, това ще спука лодката, бе. Диво, диво, диво. Само я видях как се изстреля по-големата и тая по-малката удари, бе. А оная другата беше много добра. Безопасността преди всичко. Ето я пайкито на кранка. Само видях удара на брутална голяма как се завъртя. И след това удари тая малката. Изкочи от нищото. Скал да направо ги обезобрази, брат. Как я видях и я пурнах. Здравейте, твиджери! И аз открих, започваме с първия вид щука. Асен хвана щука, неговата беше два пъти колкото тази, сега аз хванах. Подготвили сме брутална селекция от примамки, взели сме над 10 кг примамки. След малко ще ви покажа какви са, какво са, що са, какви примамки ще ловим тук. Таргетираме първо щуките, след това отиваме към морето. Ще ловим 72 часа и таргета ни е да хванем възможно най-много хищни риби за 72 часа. Вече имаме един вид, броим един вид щука. При мамки и накрая пак си му удари на смаш мино, а оттам минахме с лодката преди малко, брат. Да, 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 това не го жава да бъде изобщо. Гледай, не, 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 я насочвай към мен. Че ако се изстреля, че да не забиеш яко. Бебе, брат, това го взимат в гърлото, братле. Каква стои десетката? Хикаш, докът не му падне боята. Това се амури, братля, това не са щуки. Не, не откоси, да? Аз я виждам, не е тук. Брат, на самито, на самито, на волкъра. Удари, удари хубава риба, хора, направо взриви на повърхност на примамка. Наистина уникално преживяване. Дано не се е откачила, мисля, че се откачи. Не, не е. Взриви водата, човек. Първото. Това не е штука, штука ли? Штука. Штука е, бейби пайкче. Бейби пайкче обаче се усеща. Усеща се като огромна. Да, братле, там сигурно са малките. Ето как се води волкър, ляво, дясно, ляво, дясно.
един оборот, отхлабено влакно и водите ляво, дясно, ляво, дясно. И ако не се е закачило в конче линията, значи работи, ама в момента няма как да се работи при малката. Събори ми биячката ли? Къде е долу? Да, ние тук е бойна готовност. Единия път като тичнете е хлабаво, втория път обирате. Ляво, дясно. Ето, идва, идва риба. Да, на повърхност. На повърхност ли страшен кеф? Е, бати кеф, бе. Мисъл, две мятания, две риби. На Walk the Dog. Как се води, как се води Walker, може да видите в клиповете за начинаващи. Уха, тая как го е взела. По-хубава. Да, дай да не стане некоя беля, че тия са страшни дивачки. Първият ден от риболов. Много красива рибка. Приятели, кефа на повърхност на примамка е наистина невероятен. Рибата скочи, затова не удари. Забавих след това втори път и на третия път го отнес. Наистина уникално преживяване е на повърхностни примамки. Две мятания, две риби. Продължаваме да ги търсим тук в Бучумишо, мисля, че видях още щуки. Хайде да продължаваме, по-ще ви обясня за примамките, така че останете, ударете един лайк и да ги купърдисвам. Изпусна? Изпусна? Брат! Видя ли? Да, аз се видях как се приближи, но го удари буцна, се избях. Ето, това поне е гаранция, че проводката е правилна. Има няколко варианта, когато така ви последва, или да забързате, или да оставите със същия ритъм. Най-добре е да оставите със същия ритъм, щом штуката е тръгнала, значи проводката я е харесала и е добре да оставите същия ритъм. Или леко да забързате, така че да я раздразните още повече, след като тръгне да си мисли, че плячката тръгва да бяга. Някой път работи и на паузата, друг път на паузата се отказа. Зависи от настроението на тия гадла. Но най-важно е да имате котва. Тук са, брат. Тук са огромни прасета, виждаме тук. Но това не са щуки, предполагаме, че това са амури. Видяхме преди малко един амур до лодката. И сега тук се гонаха още няколко. И ние ги оплашихме, като влезахме в плиткото. Тук е най-топлата вода. Ето се вика Бучумиша. Ето, е там опори гърба. Лудница, хора, много големи риби. Но в никакъв случай не са щуки. Това си мятах Walker и не искаха да вземат. А, но тук... Ей, фърлите туфите. Значи нищо не чети от рано. Чакай. Това е по-хубава, брат. О-хо-хо-хо-хо! Киликанза! Пинюга, пинюга. Та е най-добра, пинюга! Пинюга, пинюга, брат. Стой! Стой, кот! О, та е за кепо! Ау! Та, добра бе, брат. Стой, не така. Фанахио. Е, Марто, на късмет си ми. Марто, половин извинение за котвата, брат. Никакво извинение, до сега сме фанали 10 такива. Върлите си два камъка. Да. Пет навързни. Батко, тая е хубава. Дай си. А, снима. Като цяло, никога не е безопасно да бъркате в устата на штуката, но поне с клещите една идея по-добре. А? Помойте бе, аз нали извадих? Извадих и ставам да видя само и ставам само да видя какво се случва, брат, и гледам две штуки. Ама такива приемам по кило, брат, и двете седат тук и гледат умно. Значи се следвали до тук, брат. Ето я. Ето не я виждаш, защото не имаш очила на финиш. Си скосна Делмар. Успешните примамки излизате до сега са Смаш Минола на Джакал, който е джирко воблер, но има много добра естествена игра. Както самито на Луки Крафт, което играеше ляво-дясно, на него също имахме успехи и двамата, и Бластър Шада. А, и Гравити Кранка. Гравити Кранка е тумбеста примамка, която се води постоянно. Общо взето, според зависимост от мястото, сменяте примамката. Не може да се разчита само на една примамка. Аз съм побрал от 6 см примамки до 20 и няколко см примамки. О, има, видях и една, която не съм използвал, а си мисля, че за тези обрасли места ще е доста успешна.
Пробвахме с фиша, без резултат за сега. Сега това, което видяхме, е, че точно пред този остров, който виждате тук, пред острова има дупка, в която дупка са големите риби, в плиткажа, тук където са плитките, мятаме лоукари, вижте каква е прозрачна водата, и на лоукари се хващат дребните щуклета. Сега ще се отидем там пред острова, дето видяхме голямата дупка, и ще се пробвам да целим точно в нея. Така хубаво да се замаскираме, понеже сме без котва Марто. Не, този път грешката е моя, че не казах, и иначе щяхме да си вземем котва. Ако това видео ви кефи, ударете един лайк още от самото начало, така че ни донесете още късмет, защото ни предстоят тепърва много трипове, много, още 2000 км път за различните видове риба. На бластера съм сложил две метални пластини и две пластмасови. Ето тая кука се откачва и тук може да си слагате или уловни, или пластмасови пластини. Така увеличавате тежестта и според дълбочината, на която ловите, или махате, или слагате. Ако е по-дълбоко, слагате допълнително, ако е по-плитко, махате. И така си го регулирате на колко да слиза. Е, да, ех, не, амур. Амурите са в плиткото, брат, на това. Ми не знам, не се теглеше като водораз, всеш се. Докато тролехме със съседни удари риба, и то зверска. Откачи се. Аз викам, това ти кажа, риба беше. Тука на трол е работата, да знаеш. И то беше хубава риба, така към кило и 2-300. И го беше захапала, е тук. Осиличи къде е драно. Добър завършък на този излет. Сега палим и отиваме към Гръцко да ловиме морските хищници. Това е уникална красота. Аз лових днес с скалда. Те добре води и 50 грама примамка. И добре я мята и добре засича. 5.18 е всъщност това, което показва тази номерация. Какви воблери може да джърк. Т.е. може да джърква воблер 18 грама. Го прави спрял. Ляво, дясно. Т.е. сенката тества един такъв. Аз от скалда съм доволен и друг път съм ви обяснявал. Натупах штуки с нея, бели. Костури, смея да твърда, че това си е една универсалка. Касак е малко по-къса от, нали, това, което се смята за универсална дължина 2,40, но пък е удобно и за отлодка, и от за брега, и вече ми е любимата въдица. Асен си направи бойното кръщение на въдицата. Какви сте впечатленията от спайкера, Асен? Доста добре се държи. Пас мета бастърша да пее. Сега ти е принципно 12,40, бе. Ама, не се затруднява много. Аз ще я пробвам на морски рибов нея. Там според мен ще води много добре и големите воблери и повърхностните. То всъщност ти затова си я взе. Аз затова взех реално. Джак финове, задгарове. Е, сега ще видим дали ще се справи с тях. Това е спайкър 2, да, точно това е новия. Още като дойде първия внос и натръскане в магазина, много ми хареса да взе. Взе първия риболов и на първо четене много добре се представи. Още натръскането стегната въдица, тя е джик специал. Тя това е за джик, обаче нямаше никакви проблеми да засича и штуките. Абсолютно никакви проблеми. Тя е доста корав, такъв руски стил джик, дето за нас се води фаст. Има як гръбнак, щом на тази примамка и носи без проблем. Еми, Саши, я тестам и на морето. Той, Саши, я тестам на морето. Ти си ловиш с... Ти си ловиш с зенака, обаче аз искам да тестам спайкера. Тая въдица е 2,50 и ще има по-добър кастинг. Специално за морето е по-окей. Тая пръчка си е чудесна, обаче е скалда за штуки. Тая малко дължината и от лодката, нали, ми пречи. Да, тая за джик от брега. За джик от брега, нали, за воблери, за штуки си окей, с воблери работи добре. Да, то за штуките е важно да имате як гръбнак и да може да я засичате, както виждате. И сега, докато излизахме, хванахме штука и я изтеглих със се водораслите на буксир, докато Асен дърпаше лодката, и то с най-лекия вариант на скалд. 5 грама примамки ги усеща и мята такива до около 50-40-50. За тази въдица си е универсалка за мен. Воблера е важно да може да го твичвате, да го водите и когато удари рибата да засечете. Това е моята селекция за примамки. Бластер шадове, блесни, силикони, лоукари. Е, това беше успешното лоукърче, може да го видите на сайта. На сенката бияча Smash Minoa 190. Smash Minoa. Общо взето това са биячките. Бластер шада и Smash Minoa. Да, да, да. Изе 110-ката и нямаха откачане рибите с него. Пробвах и айфонската блесна, за съжаление без успех. Първо предстоят тестове с Асен, ще поговорим и за морските примамки, като идеме на морето. Благодаря на всички членове, там ще кача как Марто закачи 20 кг толстолоб. По-късно през годината ще го пусне и за останали. Ударете един лайк за предизвикателството, което продължава. До момента сме само на един вид риба, отиваме да ги търсим по морето. Дали ще се откачи и тая? Голема. Голема ли?
Лаврак ли фана, бе? Лаврак, лаврак!